Здравейте! Днес ни очаква слънчево време. Денят на места започна с температури под нулата, но вятърът днес ще се ориентира от запад и югозапад, като ще повиши дневните стойности и след обед ни очакват между 9 и 14 градуса. По Черноморието сега има малко повече облаци, но към следобедните часове и там вече ще бъде доста по-слънчево. Много слънчев ден и в планините, там ще дука умерен по високите открити части и временно силен вятър. Сутринта ще е все още от северозапад, но до вечерта постепенно и там ще се ориентира от югозапад. Максимални температури по високите върхове днес около минус 6 градуса, а в курортите 3 до 8 градуса. На Балканите ви днес ще отслабне, а пък облачността ще продължи да се разкъсва и да намалява и на повечето райони днес ще бъде предимно слънчево. С повече облаци ще се задържи над Гърция, но и там няма да има валежи. Над по-голямата част от континента обаче облачността остава значителна и през днешния ден дъжд ще вали на британските острови, във Франция, Бенелюкс, също така и в западната част на Германия и на места в Швейцария. В Северна Европа ще има валежи от сняг, а почти без валежи ще бъде на Пиренеите, а пък над Южна Полша, централноевропейските страни, както и на Апенините, ще има и доста слънчеви часове. У нас утре облачността отново ще се увеличи и към обяд от запад ще започнат валежи от дъжд, които до вечерта ще обхванат